Добър вечер на 15 февруари. Започва централната емисия новини с мен Петя Петкова. Ето и водещите теми от деня. Намалена административна тежест по подмерките 4.1 и 4.2. От март до май фонд Земеделие превежда парите по директните плащания. Депутатите отхвърлиха президентското вето върху закона за посевния и посадъчния материал. Започна вакцинация на всички животни в търговището село Надарево заради съмнения за антракс. Това съобщиха от Българската агенция по безопасност на храните. Според кмета на селото, резултатите от изследваната проба на болно животно, крава, е положителна. От звеното обаче заявиха, че към момента не може да се говори за наличие на антракс, тъй като не са готови резултатите от лабораторията в София. Въведена е карантина за животните в селото. Забранява се и пашата. Продължаваме към другите важни теми от деня. Намалена е административната тежест за кандидатите при подаване на проекти по подмерките 4.1 за инвестиции в земеделските стопанства и 4.2 за преработка на продукцията. Това стана ясно на 6-та национална среща на Асоциацията на земеделските производители в България. Над 6800 са подадените заявления по двете подмерки от Програмата за развитие на селските райони. Подробностите от кореспондента ни Галина Неткова. Изплатените субсидии възлизат на над 116 милиона евро. Това е за сключени 1618 договора. Още 7 предстои да бъдат подписани. Това съобщи от трибуната Атидже Алиева Вели, заместник изпълнителен директор на фонд Земеделие. Други 152 проекта предстои да бъдат наддоговорени. Пред земеделските производители на форума беше представена индикативната програма за предстоящите приеми през тази година. Подмярка 4.2 вече е отворена, като кандидатстването по нея ще става единствено през информационната система за управление и наблюдение. Има нови условия по приема. Едно от тях е максималната стойност на допустимите разходи пада на под 2 милиона евро. Има два нови критерия за подбор на проектни предложения и нови възможности за прехвърляне на заявления от 2015 година. Както разбира се и нови мерки за намаляване на административната тежест. 85 милиона евро е бюджетът на подмярка 4.2. Стана ясно още, че фонд Земеделие ще осъществява контрол по двете подмерки във всички етапи. От подаването на проектите до крайното им изпълнение. Мониторинговият контрол е 3 години от датата на извършване на окончателно плащане по проекта, когато ползвателят е малко или средно предприятие. Ако е голямо предприятие, 5 години ще се следи за правилното изпълнение на инвестициите и финансовите резултати от тях. При неспазване на ангажименти ще се налагат санкции. Фондът разполага с информация относно често допускани грешки от бенефициентите. Сред тях са липсата на документи, доказващи съответствие с критериите за подбор, неизпълнени и невъведени в експлоатация инвестиции, които не са предмет на договора, но са необходими за изпълнение на проекта. Друг чест пропуск е неизползването на подпомаганите активи съгласно предназначението им по одобрения проект, както и неуведомяване на фонд Земеделие за изменение на проекта по време на изпълнението му. Възможностите за кандидатстване по подмярка 4.2 – инвестиции в преработка и маркетинг на селскостопански продукти по Програмата за развитие на селските райони бяха представени на семинар в Ямбол. Домакин на срещата беше областния информационен център в града. За безвъзмездна финансова помощ по подмярка 4.2 могат да кандидатстват земеделски стопани с производствен обем на стопанството не по-малко от 8000 евро, групи или организации на производители, както еднолични търговци и юридически лица, регистрирани под Търговския закон или Закона за кооперациите. Насочена е предимно към преработвателни предприятия от следните сектори – мляко и млечни продукти, месо и месни продукти, плодове и зеленчуци, мед и пчелни продукти, зърнени, нешестени и мелничарски произведения, като тук се изключват хляб и тестени продукти, гроздова мъст, вино и оцет, също така фуражи и технически и медицински култури. Диапазонът на допустимите дейности е доста широк. Освен стандартните за подобни проекти изисквания, по подмярка 4.2 има и нови условия в улеснение на кандидатите.
за първи път по тази подмярка, както и за повечето инвестиционни мерки и подмерки по програмата за развитие на селските райони, ще се кандидатства изцяло по електронен път, чрез интегрираната система за управление и наблюдение ИСУН 2020. Тоест кандидатстването, отчитането, както и кореспонденцията с управляващия орган ще става по електронен път. Като хубавото тук, че може да се подава няколко пъти, примерно ако се коригира нещо в проектното предложение, но за окончателно ще бъде това, което е подарено последно в, разбира се, установения срок. Припомняме ви, че приемът на проекти през интегрираната система за управление и наблюдение по подмярка 4.2 стартира официално от вчера. Периодът за кандидатстване продължава до 16 май 2018 година. А от месец март до края на май се очаква да бъдат преведени в средствата по всички схеми и мерки по линия на директните плащания. Това съобщи изпълнителният директор на Държавен фонд Земеделие Живко Живков по време на 6-та национална среща на Асоциацията на земеделските производители в България. Индикативният график няколко пъти беше актуализиран от миналата година до сега. През 2017 само една мярка стартира реално – за хуманно отношение към животните. През 2018 графикът ще бъде спазен, уверява изпълнителният директор на Държавен фонд Земеделие. Индикативният график се превърна в библия за земеделски стопани в последните години. Много хубав опит от последната изминала година по отношение на плащанията и на спазване на този индикативен график. Чисто технически, без да се оправдавам или да тръся вина в някого, знаете, че стопаните бяха поставени в ситуация, в която да чакат парите си. Взехме си полуките, знаете, твърде много мерки, твърде много схеми нови през миналия период. През миналата година влязоха в директни плащания, което ни позволи да изпълним всичко обявено по график. За тази година нещата са подредени доста по-добре, сигурен съм в това нещо. Така че хората трябва да очакват в рамките на март-май плащания по абсолютно всички схеми за подпомагане, за които са кандидатствали. 17 подмерки от програмата за развитие на селските райони трябва да бъдат отворени през тази година. Това показва последната актуализация на индикативния график. Той е достъпен на интернет страницата на Държавен фонд Земеделие. На 2 май Европейската комисия ще представи своя проект за бюджета през новия многогодишен финансов период от 2021 до 2027 година. Това обяви председателят на комисията Жан-Клод Юнкер на пресконференция в Брюксел. По думите на Юнкер, решението за новата финансова рамка трябва да се вземе преди следващите европейски избори през пролета на 2019 година. В противен случай преговорите ще ли да се забавят заради вота и съставянето на нова Европейска комисия през октомври следващата година. Още от сега е ясно, че ще има известни съкращения при финансирането на селското стопанство и структурните програми, изтъкна Юнкер. Комисията настоява страните членки да одобрят посочената времева рамка на неформалната среща на върха на 23 февруари. За да се запълни дупката в бюджета след излизането на Великобритания, ще се наложи държавите да увеличат своите вноски, допълни комисарят по финанси Гюнтер Йотингер. Според него австрийската позиция да не се превеждат допълнителни средства към Брюксел е само първоначална и може да бъде предоговорена. Както съобщихме, Виена настоява за запазване на европейския бюджет в сегашните му размери. Парламентът преодоля президентското вето върху закона за посевния и посадъчния материал. С 124 гласа за и 73 против, парламентът прие повторни промени в закона. Държавният глава не беше съгласен с правилата относно промяната на предназначението на земеделските земи. Според мотивите на ветото, правилата не изпълняват конституционното задължение на държавата за особена закрила на земята, както и не гарантират промяната на предназначението само по изключение при доказана нужда. На 2 февруари Румен Радев наложи 6-то поред вето от началото на мандата си. Този път върху поправки, които позволяват на собствениците на земеделски земи с сменено предназначение, които не са започнали строителство в удължение през 2012 година, законен 6-годишен срок, да поискат препотвърждаването на този статут. Природозащитници от инициативата Да спасим Карадере дадоха пресконференция по темата. Ще може процедурата по промяна на предназначението да започва само с скица на имота, без проект на подробен устройствен план, т.е. няма да са ясни за строителните параметри
и ще може след това безкрайно дълго човек, заявителя да протака тази процедура, т.е. достатъчно време има да намери примерно инвеститор, след което да започне изработване на подробен устройствен план, да конкретизира какво ще прави, а и след това да си довърши процедурата вече, когато има конкретния подробен устройствен план по промяна на предназначението. Мисля, че това не е коректно и заобикаля смисъл на Конституцията. И не бива по този начин да се измества фокуса и всъщност да водиш да е финансови интерес, вместо интереса да се запази тази земя като земеделска. Притесненията на природозащитниците са, че с това се отваря законова врата за бетониране на последните незастроени места по Черноморието. Според тях и през тази, и през миналата седмица измененията възкресяват вече загубили правно действие и решения за промяна на предназначението, като целта е да се заобиколят актуалните изисквания и процедури, като така продължи застрояването по стари планове. Не трябва да се спекулира и да се разделят гражданите изкуствено. Постоянно се говори за интересите на еколозите срещу интересите на собствениците на земи. Няма такова противопоставяне. Ние също сме говорили с древни собственици на земи, които са засегнати от промените на този закон. Те по същия начин не искат Черноморието да бъде презастроявано. Те са против хората, които са направили незаконосъобразни заменки, променили са статута на земята си в нарушение на законите. В тази гледна точка ние сме на една и съща позиция. Проектът, гласуван на 24 януари тази година, дава амнистия на собствениците на ниви, които са сменили предназначението им, но не са реализирали строителство в срок, като им разрешава инвестиции, вместо земите да станат отново земеделски. Еколозите се надяват президентът или депутатите да внесат жалба до Конституционния съд за отмяна на приетите промени. Сътрудничество в сектора на фуражната промишленост и конкретни възможности за инвестиции в съвместен завод за фуражи в България. Това обсъдиха българският земеделски министър Румен Порожанов и този на Кралство Саудитска Арабия Абдул Рахман Алфадли, който е на посещение у нас. На среща с бизнеса са обсъдени и възможности за сътрудничество с Саудитска Арабия. Вие сте с централната емисия новини. Остава да видите още. Еколози в защита на Пирин за девети път. Браншовици. Зеленчукопроизводството за мира. В Ямбол представиха сбирка с автентични народни носии. Десетки граждани протестираха пред Министерството на околната среда и водите в подкрепа на Национален парк Пирин. Акцията този път събра еколози в средата на деня, а не вечерта, заради провеждането на среща от програмата по Европредседателството на България вътре в Министерството. Участниците настояха за отмяна на решението на Министерски съвет от 28 декември, с което се разширява ски зоната над Банско и се улеснява строежът на втори лифт. Докато в Министерството се провеждаше среща за климата на високо равнище, отвън се чуваха скандирания «Подари обедната си почивка на Пирин» и «Не нос лес». Протестиращите отново настояха министърът да каже кой е реалният собственик на ски зона Банско и Витоша ски и да обясни защо цялата държава служи на един човек. Към досегашните искания еколозите прибавят още три. Едно от тях засяга промените в закона за опазване на земеделските земи, за които ветото на президента беше отхвърлено. На пето място е оставката на Валери Симеонов, който вече след миналата седмица и позорното си изказване, което ни изложи пред целия свят, и заради системното си поведение към медии, към гражданско общество, към институции, към бизнес, това вече не може да се търпи. Просто той няма място като вице-премьер на Република България по време на Европредседателството на България. И на шесто място е закона за горите, където в момента отново Валери Симеонов, в смисъл депутати от неговата група, внесоха предложение за изменение на закона за горите, които на практика повтарят онова, което 2012 година предизвика Орлов мост, протестите на Орлов мост, така наречената тогава поправка Витошевски, която обаче е много повече от просто проблема с Витоша. Тя на практика разрешава изсичане на гори, мисъл без смяна на предназначението, изсичане на гори с идеята, че там ще се правят ски писти или ски влекове или каквото било. Това на практика може в цяла България случи, включително в Айдемир и къде ли не.
Протестиращите твърдят, че решението на Министерски съвет директно нарушава директивите на Европейския съюз за стратегическа екологична оценка за опазване на птиците и местообитанията й и още, че противоречи на българското законодателство. Ние докато няма решение, ще продължаваме с различните форми на протест. Така че надяваме се по-скоро управляващите да уврат за решението и то е спазването на закона. Оттегляне на решението, което позволява застрояването на половин Пирин. Оставка на двамата преки виновници. В останалите градове протестът се провежда традиционно след края на работния ден в четвъртък. Министърът на околната среда и водите Нено Димов подписа договор за проектиране и изграждане на 4 инсталации за преработка на отпадъците със 7 общини. Сред тях са Пазарджик, Батак, Белово и Пещера. Проектът включва 3 инсталации за компостиране на разделно събрани, зелени или биоразградими отпадъци и една инсталация за предварително третиране на смесено събрани битови отпадъци. Съоръженията ще обслужват над 170 000 жители. Към друга тема. Ръст при износа на пресни зеленчуци през първите 11 месеца на миналата година. Данните са публикувани в оперативен анализ на земеделското ведомство. Увеличението е с близо 10%. Експортът е в размер на над 34 000 тона. Най-значително увеличение на годишна база се наблюдава при износа на бобови зеленчуци – близо 4 пъти или с 9200 тона. Чувствително нарастват и реализираните извън страната количества домати, патладжани, зеле, тикви и картофи – от 36% при доматите до 86% при картофите. От друга страна, износът на краставици се свива с 5200 тона или 47%. Същевременно намаление на експорта се наблюдава и при гъбите и трюфелите с 71%, морковите и репите с 46% и лука с 59%. По предварителни данни на националната статистика през периода януари-ноември 2017 година вносът на пресни зеленчуци нараства с 0,8% на годишна база до 213 000 тона. Най-голям принос за отчетеното леко увеличение на общия внос има ръстът на доставките на картофи с малко над 3 000 тона и домати с близо 6. Сред внасяните в по-големи количества продукти, съществено увеличение са очите и при патладжаните, тиквите и чесъна с между 9 и 67%. От друга страна, вносът на зелен намалява с 30,5%. А в същото време зеленчукопроизводството в България замира, предупреждават от бранша. Проблемите са много. Не се предприема достатъчно мерки, за да бъдат решени, оплакаха се стопаните. Субсидиите, които получават производителите на зеленчуци у нас, са ниски. Те не са достатъчно, за да покрият разходите на декар. Това прави стопаните неконкурентни на пазара, защото стоките, които се внасят, се субсидират по-добре, обясниха браншовици. Субсидиите, казах, са мизерно ниски за зеленчуците, тъй като 16-та година бяха 104 или 108 лева. Аз го смятам 100 лева, което това са никакви пари спрямо инвестиция на декар. По последни разчети, един декар пипер, за да го отгледаш с приноса директен сорт, който не е хибрид, поема 1500-1600 лева на декар разходи. Ако допълваме още 4-500 лева, ако сортите са хибридни за семена, отива над 2000, може да стигне до 2200 лева. Това са едни огромни пари. И на нас, ако не ни обърнат внимание хората, които могат да го сторят и които трябва да го сторят, казвам, че сектора си отива. Друг голям проблем, който стои на дневен ред пред бранша, е напояването. Поливната вода за миналата година скочи с 400%, това е 4 пъти. Надали някой сектор може да си позволи такова нещо за една година да се вдигне цената на основното нещо, което ползваме за зеленчуците, водата. И от това се големи загуби, примерно загубите възлизат между 20 и 30 хиляди лева. Стопаните се оплакват и от липса на работна ръка, която с всяка година става все по-малко. В същото време кредитите на производителите се увеличават. Аз понеже занимавам от 20 години с производството на зеленчуци, минаме през периода, в който имаше фалшиви семена, където губяхме много, после имаше фалшиви препарати, после фалшиви застрахователи, не че истински има в момента. И натрупани всички тези, като се натрупат всички тези причини, тези предпоставки,
сектора започва да се задъхва, стига се до положение, при което не може да се продължава така, тъй като ти работейки на загуба една-две години, максимум три, почваш кредитна спирала, при което фалираш. От бранша не крият, че много производители намаляват площите или се отказват от производство, което може да се превърне в тенденция. Изкупна кампания 2017 и прогнози за бъдещата обща селскостопанска политика. Тези теми ще залегнат в консултативен съвет по тютюна, който ще се проведе в началото на месец март. Стопаните ще обсъдят мястото на културата сред останалите сектори в земеделието у нас и в Европа. В настоящата финансова рамка 2014-2020 тютюнът не е в списъка за субсидиране на Европейския съюз, обясни притесненията на бранша Цветан Филев, президент на УНИТАП и председател на над 2010. Въпросът ни беше тук в националната среща на земеделските производители в България и то с участието на европейски представители от Европейската комисия, от Европейския парламент, в присъствието на министър Порожанов. Дали тютюнът ще продължи да бъде дискриминиран, както е сегашното му състояние, или ще му се осигури равнопоставено с останалите браншове? Това е въпрос, който засяга огромен брой производители у нас и на Стария континент. В същото време секторът има голям икономически принос, уточни Филев. По време на съвета ще се обсъди още. Разпределение на средствата от преходната национална помощ за тютюн по схема не обвързана с производството, върху референтна рамка 2007-2008-2009 година за кампания на подаване на заявления 2017 година. От бранша се надяват средствата за 2018 година да бъдат разплатени към производителите в началото на април. От 19 до 23 февруари земеделските стопани могат да коригират своите заявления за акциза върху газиола, ако са направили технически грешки в подадените документи. Корекциите се правят в съответната общинска служба по земеделие, в която фермерите са подали заявления за кампания 2017. Описът на направените корекции по данните във фактурите следва да бъде подписан от земеделския стопанин и от служителя, който ги е направил. На потребителска тема. Нови квоти за безмитен внос на захар предлага Европейския съюз на държавите от Меркосур. Вместо досегашните 100 000 тона, Брюксел вдига офертата си на 120 000 тона. Данните бяха съобщени от европейски браншови организации в захарния сектор, които силно критикуват решението на Брюксел. В писмо до агрокомисаря Фил Хоган и до търговския комисар Сесилия Малмстрьом, организациите посочват трудностите, които европейските производители на захар изпитват още от миналата година, когато отпаднаха захарните квоти в общността. Отварянето на пазара за допълнителен внос насъмнено ще доведе до спад на цените и до загуби за целия сектор в Европейския съюз, предупреждават организациите. В писмото си те напомнят и за нелоялната конкуренция от страна на Бразилия, където фермерите, които отглеждат захарната растика, получават огромни субсидии. Затова европейските браншовици настояват Брюксел да направи нови отстъпки при преговорите за сключване на споразумение за свободна търговия. Сбирката с автентични народни носии от различните фолклорни области в страната беше представена на открито в Земеделската гимназия в Ямбол. Експонатите са част от уникалната етнографска колекция на Неделчо Василев, за която сме разказвали преди близо две години по Агро-ТВ. От началото на тази учебна година Василев е преподавател в Ямболската земеделска гимназия, а идеята за презентацията се ражда в клубовете по проект «Твоят час». Идеята беше от клуба в твоя час, по проекта «Твоя час», който аз ръководя, да покажем носи и вещи от бита от различни етнографски области на нашите ученици в този именно ден на празника на училището. Интересна беше доброджанската носия, която е интересна. Ризата е от Северна България. Другата носия, която беше от село Челенгирово, тя е от района Димитровград. Това са напълно автентични носи и представляват тамошният бит. А колекцията продължава да расте. Последните експонати, костюми и фотоси са предоставени от близките на популярната в ямболско народна певица Елена Граматикова. Неделчо Василев не спира своята издирвателска работа. Желание да помагат имат и неговите възпитаници от земеделската гимназия. Има интерес и аз се радвам, че децата подхождат с необходимото внимание и респект към тези неща. Някои от децата са ми помогнали да намеря носи от техния регион и да ги закупя. Имам такива случаи. Тя не е спирала нито за миг издирвателската ми дейност.
Все повече и повече вещи намирам, все повече носи и по този начин обогатявам колекцията. След няколко изложби в страната през следващите месеци етнографската колекция няма да бъде представена на други места. Идеята на ентусиаста е сбирката да стане част от фолклорен фестивал в региона, а след това при заявен интерес да пътува и в чужбина. С това се разделяме. Късните новини са в 10:30. Приятна вечер, дами и господа! Вижте всичко важно в новините на Агро ТВ на всеки кръгъл час.